Обаче виж като даваш назад, като такова не гледа. Виж като... Трябва да шишо да я види пак. Като не само злата. Въжи от по-скотството 20 метра да вземем, някакво полза. Въжи за ми 30 метра. 20 стига, бе. Тук ще кажеш 15. Морето трябва да ще. Ще тук пари е добре. Какво я да знам? Какво мислиш? 3 милиони ли? Свикнеме, той като и сам пълно се притесня, разбираш? Сега сме вътре пак много време. Вече с джето, сега ще не опускат по пътя. До след ще ми изгледа. Дай качи нагоре. Тя не му е, няма такава сила качета. Не му е, тя джета тук беше на шедъл. Знам так прав, джета е много. Тук беше. Мой се отпусти човек. Не е отпива, тук плитко е човек. Тук е плитко. Не му е да направи така. Не му е да направи към пътя качета. Не му е да направи към пътя качета. Дига се. Ние трябваше шо да видим. Виж като ние тъпе няма проблеми.